Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В близките часове започналото увеличение на облачността ще продължи и през нощта ще завали дъжд, първо в западните райони. В източната половина от страната и централния предбалкан ще духомерен и силен южен вятър. Утре се очакват повсеместни валежи, на много места значителни по количество, а в централните райони на Южна България са възможни и гръмотевици. Максималните температури ще бъдат в широки граници от 4 до 13 градуса. В източна България ще продължи да духа умерен и силен южен вятър, а в западната половина от страната в следобедните часове с силен вятър от северо-запад ще нахлува по-студен въздух и по високите полета на западна България и в западната част на предбалкана дъждът ще се примесва и ще преминава в сняг. Границата между сняг и дъжд в планините ще бъде на около 900 метра. Ще духа силен и бурен югозападен вятър, който след обяд в масивите от западната половина от страната ще се ориентира от северозапад. Причината за очакваните проливни валежи е средиземноморският циклон, който преминава през Балканите. По-интензивни и придружени на места от гръмотевици ще бъдат валежите в южната и източната част на полуострова. В сряда все още ще има валежи, предимно от дъжд и повече по количество в източната половина на страната, но и на места в Западна България ще превалява, като в предбалкана и в високите котловинни полета дъждът временно ще се примесва с сняг. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-запад, в източна България от север-северо-исток. През нощта срещу четвъртък валежите ще спрат, а вятърът ще отслабне. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!